Сега, значи трябва ни тук, е на тази гара, да се дърпа калма. Дай, дърпай се тук. Дърпай се тук, а тук калма. Ще вземем от тук, Красо, от този контакт ще пуснем на оная гара и ще пуснем на оная. Радо, телефона ми падна. Ако ме търсиш, обади се на домашния до вечера. Дай ми карта. Да, картата ще да. Ще закочи, като нямаш телефон. Нямах ли тези табелки, бе? Как ще нямам? Отивам на кръстника съм. Добре. Поръчвам бира там. Поръчвам бира и съм там. Вечерата си скарал да кара плак. Дела си се повозят вече. Това е стеглителен колос. Така ли? Ви така се явява. Верно ли? Искам ти кажа, че е изпитата.
Продължа с... Това е велик друзен. Да, право.